Здравейте, приятели, днес е Клан ТВ, аз съм Рос и ето, че продължаваме сега с Plague Inc. Evolved. Искам да кажа само, че не съм болен, не съм хребав, просто ми е малко трудно да говоря. Но реших днес да започнем с именно този вирус. Отново ще се опитаме да заразим планетата Земя. Нашия трети опит, не знам колко още ще ни трябват. И така, сега ще се насочим към Индия. Или... Индия, защото е втората по големина държава и бум! Тук ще направим вируса и ще последва коментара на Николай Стоянов, според който първо ще трябва да работи върху пренасянето на вируса, след това върху неговото каляване и след това вече ще отключим, така да се каже, маймоните и да ги разбиваме всички. Симптомите ще ги махам всеки път, когато вируса еволюира, аз веднага ще ги махам, тъй като чрез тях хората могат да разберат изобщо за заразата. Но сега ще заразя колкото се може повече хора. Започваме с въздуха, ще продължим след това по вода. Така. Хубавото е, че Индия е до Китай, в крайна сметка, което ще ви помогне да заразим и Китай, което означава, че това са към почти 3 милиарда човека, само в тези две държави, за тези, които не знаят. Така, вече имаме ли... Все още не, 10 точки ще ми трябват. Ще се опитам да последвам тази тактика, надявам се да е успешна, но определено не е от най-лесните вируси. Първите вируси бяха доста по-лесни, а тук дори играе на най-низкото ниво от трудност, което си е. Така, чрез да се предава в кръвта. Да не дреш тази работа, така на светка. Кончита върст, да, точно така съм го заглавил този вирус. Така, сега има ли смисъл чрез комари или нещо такова? Айде ще пробвам. За Африка! Така, все още вирусът е преминал в друга държава. Както ви казах, за сега само върху хората ще се задълча. Не знам до кога трябва, между другото, и дали ще започнат да разработват някакво лекарство. Тук имам лаборатория, обаче това е лошото. И така, Китай, заразива Китай, това е може би една от най-хубавите новини, както и... О, това не знам какво е, някаква Азия. Не са ли Корея тук? Иди се бъркам. Корея май беше малко по-на. Ясно става, къде е точно. А, ето е Корея. Така, сега. Нека да продължим с въздуха и ще събираме 20 ДНК точки за водата. Бум-бум, ето. Така, сега физически контакт. Мисля, че ще бъде добре. Браво! Злият гений отново се пробужда в мен, когато включих тази игра. Така, физически контакт. Опа! Не знам дали забелязахте, но... Ще ви трябват още точки, за да махта симптомите, тъй като смятам, че са доста... Аха, значи тези, които са в черно, тях трябва да махам. 10 точки сега трябва да махна тук. Просто по-трудно трябва да се намери вируса. Така. Ей, това ще е хубаво да го направя сега. Мисля, че пренасенето е доста добро към този момент. И ще е хубаво да го направи малко така да издържа на студ. Въпреки че... А, не са чак толкова скъпи вече всъщност. Е, това ще ми трябва. 14 точки.
За жалост, току-що... Така, това трябва да го държа колкото се може по-ниско, защото колкото по-ниско е, толкова по-трудно ще разбере света, че има вирус. Така, може би малко по-бавна ще стане играта, заради това, че гледам да се опитаме и тук също. Е, това ще е много хубаво, 36 да събера 66. Айде да видим сега да ще събера 66 ДНК точки. Стига е. Мисля, че има още доста... А, доста. 5 са само стрелите, които останаха. А, кога бе? Мисля, че сега е времето да отключа маймоните и да направя колонии. Така, доста забавих направата на лекарството към този момент. Сега ще направя колонии и също така ще гледам да атакуват повече хората. Но това явно доста са го опнали, така като гледам. Вижте колко само скъпи са останалите работи. Така, ето е, това исках да направя. Така, лаборатории, често казвам... А, ето е, тук има. Почти е заразен целият свят. Добре, до тук чак не съм стигал. Това е някъде колония. Само че не съм наясно точно как и къде мога да остава колония. А първо трябва в Индия, явно. Това го правя за да ви дава ДНК точки. Но ето, кончите върт зарази света, просто какво да се говорим. Ето, знаех си, че така ще стане. Просто... Не знам точно какво трябва да направя сега, за жалост. Ето. Но наистина не разбирам горе-долу. Къде има? Ето, в тази държава има.
Така, светът е заразен, така като гледам. Не мисля, че има държави. Точно така, няма държави, които не са останали. Сега обаче това, което да разбирам. Така, целият свят е заразен в момента. Мисля. Или има още някъде... Често казвам в момента, раздам дори какво да правя. Така, ето къде мога да основа колонии. О, фусия се върна. Тук трябва да разбираме тази. Лаборатория. Оу! Лекарството падна доста. Я бой по тази... Иф, не мога. Фак. О! Край с тази колония. Аха, значи с това ще се изхранвам ясно, явно. Я мога ли да разбия тази? Защо някой не мога да ги разбие? Това ми е много интересно. О, 22 вече иска за нова колония, за жалост. Да и се тук малко да влязох в доста непозната територия. Така. Не мога да атакувам тази част, която не ми харесва. Някъде мога да създам колония. Тук в Египет също мога. Така, сега ще разбием тази лаборатория. Трябва да смъкте тук. Точно така. Сега ще атакуваме тук, ще атакуваме и тук. Той трябва да свали нещата още повече. Така, повече DNA точки, които ще се правят от колониите. Това ще може да го разбира, може. Но някак представят, че колониите ще се разбиват сами, явно. Или хората се борят срещу това. Фак, не ви харесва това. Thank you.
явно трябваше да ги направят доста по-силни. Да могат да се борят срещу хората, а не така да... Така, предполагам, че това би трябвало да е края на играта, защото виждам, че инфектираните хора умират с страхотни темпове, наистина. Я да видим, всъщност. Дали това е края на играта, всъщност, наистина? Дали наистина успях да я превъртим, въпреки че една ниското ниво от трудност, но си беше трудечко пак. И още докато разберем, аз не виждам къде има такива лаборатории още. И ето ги колониите, долу жалко, че трябваше да бъдат разбити, но трябваше да ги правят доста по-силни маймуните, за да не е проблем. Това става от Abilities, е тук. И това трябваше да го направя доста по-добро и тук също. Но се съсредоточих доста върху останалите работи. А сега колония е абсурда, мога да направя вече 51 острова. И така. Ето че вече моите маймуни са станали... Вече тази планета се нарича планета на маймуните, тъй като интелигентните маймуни са станали вече доминантите, доминантната раса на тази планета. И това е. Окей, беше много интересно. Между другото, благодаря на всички за коментарите и правилната тактика е в началото да развиете пренасянето на вируса, след това да го направите да уязвим на студено, на топло, по-трудно да бъде търсен и също време да махате изучаван. И същото време, когато в началото, поне когато мутира, ако има някакви симптоми вируса, трябва да ги махате, защото в противен случай веднага почва да се прави лекарство, което малко ви прави кофти нещата. Естествено, с разбиването на тези лаборатории вие ще връщате човечеството в неговия прогрес за намерене на някакво лекарство против този вирус. И същото време развивайте колониите си, правете по-силни маймуните си, изпращате маймуни в други държави, защото аз вече точно накрая разбрах вече как точно стоят нещата за това в коя страна има маймуни и в коя няма и така нататък, което би ми помогнало за една по-висока трудност, която да играя. И така, надявам се да ви е харесало, ще се видим може би при следващия вирус, макар че вече наистина не знам какво точно мога да измислят, може би вампири или вещици, аз нямам представа. И така, ще се видим вече в следващия клип, до тогава. А тук да спасяват други маймуни. А тук могат да се стават по-мирусно, защото това е добре.